No, za... Harker, toj ništo ne znaje. Zabravili kak me precaka s kluba? Zamesene, siguran sam. Govoriš nesvrzano. Prava si, če govore nesvrzano. Колумбийците идват след два дена и ще ме смелят, ако не им снеса пари за вон ливи им кокаин. Какво да кажем, африканеца? Ще получиш каквото ти трябва, глупако, сега изчезвай. Това не е решение на въпроса. Ти не чули какво каза? Кажи на Ли да приготви колата. Искам да направя посещение на господин Уинслоу. Защо не се опиташ да се поуспокоиш, скъпи? Всичко ще се оправи. Травис няма нищо общо, повярвай ми. Защо тогава не ме оставиш сам да се убедя? Миличка, извинявай, ти си единствената в цялата пасмина, на която мога да се доверя. Доволен съм, че са очистили мат. Сърцето ме болеше от това, че се чукаше с него. Но кой, скъпи, това беше по работа. Не по желание. За теб е, от Богота. Шелби, ти отговори. Кажи им нещо, каквото искаш, само ги разкарай. Моля те. Добре, разбрахте. Благодаря, скъпа. Генерало Коя, здравейте. Шелби е. Да, получихме доставката, но има малък проблем. Някъде по пътя товарът е изчезнал. Бил е откраднат. Компренде? Си, си. Харкър знае. Да, си. Е, ужасно, да. Но, генерале, наистина не виждам защо ние да не можем да работим и за в бъдеще. Заради бездарието на Харкър. Си. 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 Разбира се, че мога да го направя. Ще го направя. Си. Ей, къде да го сложа това? Ей там. Какво му е на африканеца? Това ли? Прави го по два пъти на ден. На Аллах ли се моли? Не знам, само той си знае. Само не го прекъсвайте. Последният, който го направи, му заляха оная работа с киселина. Аз църковни работи не прекъсвам. Ей, да пием по едно, а? Вземи си го за вкъщи. Благодаря ти, много си любезен. Взех малко от Харкър. Малко? Какво мога да направя с малко? На мен ми трябват 100-200, иначе ще си загубя територията. Каза, че няма, шефе. Как така няма? Последната голяма пратка някой е свил. Кой?